Здравейте! Решихме да направим едно видео, в което да обсъдим 5 тренда, които забелязваме в сферата на роботиката и автоматизацията и по-важното, как те са свързани с България. Да започнем. Първи тренд – автоматизирани складове. Може би всички от вас са гледали вече автоматизираните складове на гиганти като Amazon, но всъщност точно гигантите в ритейл търговията, които изискват все по-бързи доставки, които изискват все по-прецизно да се извършват операциите, те са големите тренд драйвери, така наречени в тази сфера. В България, знаете, имаме един от първите напълно автоматизирани складове в света, дело на българо-японски стартъп. Отделно имаме компания като Okado Technology, която в сферата на складовете конкретно за храни е една от най-добрите в света и отскоро има инженерен хъб в България. На второ място, растежа на куботите. Казах го правилно, не роботи, куботи. Кубота, това е колаборативен робот. По-особеното, което му е от другите роботи, е, че на първо място е много лесен за програмиране. В общия случай повечето производители ги правят дори за хора с нетехническо образование, така че да може наистина да е лесна за работа от всякакви служители. Те всъщност не работят напълно изолирани от служителите. Не си ги представите в клетка монтиране на едно място, където остават. Те първо са много мобилни, на второ място често извършват операции заедно с хората. Как този тренд е свързан с България? Знаете, в доклада ни за успехите на България в сферата на роботиката писахме, вече имаме български производител на куботи, който миналата година представи първото си решение. Следващия тренд – платформи за машинно самообучение и Cloud Robotics. Знаете, в предишните нюзлетери бяхме писали за Cloud Robotics платформата на Amazon. Също наскоро излезе и Cloud Robotics платформата на Google. Те наистина ще дадат достъп не само до chunks в Machine Learning Code, който можете директно да копирате, а също така до голяма степен ще дадат такива софтуери, които са за тестване на роботи, като например Mapping Software. Целият този потенциал на Google, който е в Image Recognition, в Facial Recognition, в Machine Vision, всички тези chunks в код, всички тези неща ще могат да се възползват тествателите на Cloud и на Machine Learning платформите. Как той е свързан с България? Знаете, Machine Learning в България навлиза все повече, като там имаме кадри в сферата, които са наистина подготвени на много високо ниво. И тепърва проектите, които ще бъдат в Machine Learning сферата, ще ги забележим идните 2 или 3 години. На следващо място. Следващия тренд – AI-enabled hardware. Сега, при изкуствения интелект, обикновено това, което взима големия глъвския пай на вниманието, това е софтуера. Но въпреки това тази година всичките гиганти, технологични гиганти, готвят технологичен хардуер, който да е с AI capacity и всичките тези неща, които сте и гледали по футуристичните канали, как може да има по-такива, по-advanced capabilities. Всичко това ще дойде и в хардуера, не само в софтуера. И това е един тренд, който предстои да се развие най-вече следващите 3 до 5 години. Сега, как е свързано с България? Тази година за пръв път ще имаме фонд, който ще инвестира ексклюзивно в AI проекти. И на последно място ще имаме дигитални близнаци, така наречените дигитални близнаци. Мислете за дигиталния близнак като софтуерно копие на реален актив. Например, една фабрика, преди да се построи, се прави нейно дигитален близнак, който ви позволява да разместите производствените помещения, позволява ви да увеличите РЗП-то на фабриката, за да видите къде имате по-добри резултати, тестите различни начини на производство с различни машини и ако в софтуерния вариант дигиталния близнак даде позитивни резултати, то тогава вече се пристъпва към реалното производство, като в България вече имаме доста компании, които правят дигитални близнаци, както на фабрики, така дори и на вятърни ферми, на всякакви активи, които преди реалното производство трябва да видят в дигиталния свят какъв би бил идеалният модел. Благодаря ви!